Приятели, здравейте! На река Тунджа съм. Днес ще се опитам да направим един спинингов риболов, но не какъв да е, а състезанието на Last Cup Cup на Fishing Zone на река Тунджа. Пожелайте ми успех! Най-вероятно няма да мога да снимам по време на състезанието, ще се съсредоточа върху риболова и после ще направя нещо като влог след самия риболов, да видим какво сме направили. Реката е направо чудо. Толкова бурна и буйна, мътна, навсякъде паднали клони, постоянно закачаш. Вече съм минус един воблер. Първата рибка е на лице, обаче е много дребна, не може да участва в класирането. И откачаме и я пускаме и продължаваме. Много труден риболов, хубаво, че изпече малко слънцето. И на това дърво бях. Там в края. Я фърлям. Там нагоре и там хванах кефалчето. Обаче доста време мятам, вече няма нищо и продължавам надолу тук в джунглата. Който пак си хвърлял упаковката от воблера, които раздаваха в Fishing Zone. Как може бе? Отворил, взел воблера, фърлял пакета на земята. Предбира го в джоба, после го фърля в казана. Буклук с буклук. Току-що думнах още едно кефалче. Беше някъде около 30 санта и се откачи тук долу падна. Направо, точно като го варях от водата. Брега е много висок. И няма как по друг начин да ги вада. Първото мерно кефалче и се откачи. Стават такива работи, продължаваме. В правилата пишеше риболов само от брега. Всички бяха с гащеризони и газеха в реката. А аз само си взех бутушките. Риболова приключи, 12:30 е вече. Състезанието е към своя край. И аз приключвам. Тръгвам вече нагоре към сборния пункт, че е доста далеч, доста надолу слязах по реката. Много труден риболов, много мътна вода, много паднали клони след дъждовете. Направо е, постоянно закачаш, късаш, връзваш, но само един загубен воблер, което е постижение на тая вода. Това е. Много хора, няма места, обрасо, много трудно, много. Две малки кефалчета, едното го видяхте, другото беше по-големичко, обаче се откачи. Не можа да го снимам. С това приключваме. Чай, че много сами касна на ръката. До следващия път. Второ и първо място са с много сериозни резултати, с по 4 вида риба. Второто място 259 точки, с най-голяма риба 76 см штука, човек се хванал и костур, и разпери кефали, Мартин Дулевски. Браво! Тениската е. Годно представяне, браво. Брутални риби. И първото място с най-голяма риба 89 см штука, отново 4 вида риба, впечатляващи 295 точки като линейен сбор, Иван Дамянов. Димеш, кой след него? Дай песа една снимка. Я минеш.